развали се на така. Ако изгледа си, Много тревена не става. Тревена е тук. Там горе ми загина единия. Аз знам къде го правите. Там го смачка към асуто. Един нивелир бил, това мина отгоре. Това е по-добър портал. Ама той сега не може да се оцени, бе. Той тук всичко се затревил от тия балове. Той точно това ми го говори това. Да, толкова му е влезъл в габарит. Тесно.